Здравейте, потребители на YouTube, аз съм TheHost2 и днес ще снимам клип, епизод номер 12 мисля. Така, извън кадър изпеках айрана и вече имам доста. Сега ще направя една домакинка, доме, че още няма да правя. Така и мисля после, мисля малко да събира. Не, мисля първо да се оголема къщата. Това ще... Аз мисля да я продължавам тук ли. Не знам как да я направя просто. Да го запомня. Това да не се гледа. Така. Мисля... Ще взема една килка. Това е това. Така. Точно няма да ми трябва сега. И мисля да паузирам докато го изравня тук. И ще продължа после. За сега, чао! И така изравних. Мисля да започвам да оголемявам. Но не знам дали камъка не стигне. Изчакайте само малко. Не знам за какво нещо, за компютъра ли е. Когато снимам клип, започва много мазно да ми лагва. И става много гадно. Без покрив. Ще има покрив. Така. Сега. Ще има стълбички. Само чета да направя така. Още един ред. Това ще го щупя. Но мисля да не е само това. Толкова стига. Мисля. За честове, за всичко, мисля, че трябва да стига. Това да го щупя. Така. Не знам как съм го направил точно. Да нависоча точно, но сега. Не знам дали е равно. И е равно.
Така, мисля да започна с талвана. После ще чупя това. Така. Трябва да осветявам, сам да събирам за стъкло и така нататък. Така. Извинявам се пак, че говоря толкова тихо, но пак снимам късно. В момента е 11:30 и вече съм с фрапс. Не съм с банди. Не. Да, пак съм с фрапс, но отново снимам само по 10 минути. Защото така не става интересно. По 10 минути, повече епизоди. И се върна, когато го построя всичкото, за да не ви е скучно. До после. Така и ето обратно, когато вече я завърших, не ми отдели доста време. Тук си имам прозорчета, където съм оставил. И както винаги камъка не ми стигна и трябваше да ходя да вземам. Но това не е проблем за мен. Защото аз отидох, си взех. Добре, това там ще е така. Сега мисля да ида да потърся камък малко. И ще си взема лопатата. Камък. Така да е. Не бърках оп. Тук сега ще направя стълбички. Така. Една така. Долната скалата не трябва да е тук. Седи тук сега. Той. Два не трябва. Ще сложа едно кръстен тейбъл. Е така. Така, сега какво да. Взем си лопатата. Да си направя една врата първо. Дървото е тук. 6 дърво. Така. Вратата. Така. Нека потърся малко. Там има малко пясък. Се пия.